Давай, давай, давай. Ей! Покажи как лазиш. Давай пак. Хайде. Обърни се пак. Обърни се. Хайде, татко са. Лази. Сгъни се, хайде. Сгъни се, моето момче. Хайде, де. Ще лазиш ли, моето татко? Анди банди. Хайде, давай. Лази, бе. Лази, бе, панта. Покажи как лазиш. Анди банди. Ей! Ендрю! Пикабу! Пикабу! Ето го, тръгва, гледа. Бенкваш ли, тати? Какво правиш? Покажи пак. Хайде. Давай, тати, да. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе, татинко ти? Кой те научи така да правиш? Давай пак, давай. Давай. Ей! Пикабу! Какво правиш, бе? Ей!